Oh, let's break it down. Let it go. Здравейте, мяци, тук е Крейзиан. Време за един стрим на God of War. Така. Последно трябваше да намеря някакъв човек на джуджето. Оказа, че е мъртъв. И взех май някакъв пръстен, ако не се лъжа. И сега ще се връщаме... Къде е? Май на главния квест. Я да видим. Да. Така, искам да видя какви квестове има. Автокомпас. И аз се връщам да си изпълняваме квеста. Нали, оп. О, па не го видях. Али оп. Така, чакай се. Ага, трябва да се сквизнем тук, да? Я, момче. Ууу. А да, това е телепорт. Може телепорт направо да стане по-бързо. Майщо много, да. Искам тук. Али оп. Та-дам. Look at this place. Оу. This must be a branch of the world tree. Boy, ех, че красиво. Stay on the path. Right, right, I know. Айде, от тук. We jump. Really? Let's go. Bad idea! А. Защо? Ага, тук трябва да дойда. Thank you. Моя грешка била. Така, е, сега продължавам. Уно моменто. Така, нека продължаваме. Дега, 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 дега. Така... За какво трябва да правим, че забравих? Go to journal. А, трябва да се върна. Окей, айде. Oh look, the witch's magic is still covering those scorn poles. Saves us some time. А може ли четеш темчета? I told you. We should come back with the cipher. Добре.
Alió. Aha, ще ми трябва камък. Май. Ми, май се качва нагоре. Алиоп. Так гъдък, так гъдък. Алиоп. Опа. Я. Така, сега къде си? Оп, по. А, вълчат. Айде, ба. Оп. Бич. Оха. Изяри го, а? Ох, шит. Ей, мога по. Мой. Я ще мога го нахакна това. Оу! Оу, това беше грубо. Така. Това ще остава тук за сега. И май трябва да се върнем през това нещо. Айде, момче! The beautiful sunset. Father, do you think I could carry here now? No. No. But I said no. Matka. Нече нещо нямам доверие. Ишлеме. So who do you think carved the face in the mountain? You would know better than I. Thanks. Now watch our step. Carelessness will only delay us. Right. Run it, boy. Run it. Well, there's the black breath again. What do we do now? We see if the witch was right. Na verapone. It's working. She was right. Oh. Come, let us finish this. Nice. Е, не остава екрана играта. Абсурд. Аре, бе, гляди, каква тази мъгла. 100 часа. Ама ще вали навън. Then we climb. О! Да, пречистихме го. Няма повече път, така че... Кво е това там? Моля го фърля. Айя! Guess not. Аха. Чакай се. Значи тука не е и това не е. Ми, значи и джамп. Гати маймунката. Така, са на там. You know, others said the giants used to visit the Midgard mountains before they disappeared. Disappeared? Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why. Perhaps they returned to their home. Theodenheim? Maybe. I wonder if the face in the mountain was a tribute to some important giant. Yep. Hey, back. The mouth, we made it. More black breath. Right.
come here. Ah, nice. Дали ще се бием също великани? Най-вероятно. Първо, искам да видя какво има тук. Jack shit, I guess. Аз имам по-ше да имам тук. Най-вероятно. Опа. Или сега мога. Yeah. Where are we going? The entrance was back there. Are you in a hurry? No, but you normally are. I'm not gonna keep exploring. Искам да видя какво има тук. О, найс. You wanna leave already? We just got here. Няма бе, няма да се връщаме, спокойно. Ей, мана. Ах! И това как? Демет. Окей, значи трябва да се връщаме нагоре. Алиоп. Така. Къде бе? I don't remember stories of a giant with a deer head. Wonder who he is. No way across. But there's a sand bowl. What does it say? No yoked beast, nor fearful thrall, nor rooted tree, doth know my call. Хм. Римичка.com. Добре, отсил го това сега. The floor boy. That doesn't mean anything. Ооо. Something's missing. I think there's a second light crystal around here. Да, вероятно. Аха. Nothing. Nothing. Най-вър трябва да намеря още един кристал. Ука, те видя. Ялка. Бич. Уха, динайт. Няо. Хо-хо-хо. Найс комбо, бой. Добре, и сега това. Кок блок. Аха. Аде? А така. Танки. Алиоп. This place must have been important to the giants. It's like they're testing us. Не, не мислиш. Okay. That looks right. Алиоп. I can almost make it out. Да сега дръпнем. Is it the answer? Freedom. Sure, that works. Wow. Go ahead. Колко сложен пъзел беше това? Раз. What you doing? Та не бих прес. Oh, thought maybe there'd be a bridge. Yes. The giants need to test us further. Damn it. Эй! Чупи я! Эй! There's a crystal in that torch holder. Should I light it? Айде! That helps, right? Guess so. Guess we have to go down and go up. Не! Кой ти подсказ? These passages seem too small for giants. Why do you laugh? Oh, you're serious. I'm always serious. I forget. Mom always said you never took an interest in history. Giants are just a race. Elves and ultra folk. It doesn't mean they're big.
What of the world serpent? Okay, in that case, giant also means big. There's only one. Така, светни тука. Айде бе, ще пи ти съндък. Значи сме натам, но искам поради да тук. Найсу! Аха. Е, да, ма. Не, ти се служа. Поне според мен, де. Така че ми трябва повече кулдаун, ама... Не, си го става така. Пак ли ти? Оха! Вече имаш бойно комбо. Ха-ха! О! Къде го спредаши го? Найс! Али оп! О, двойна кръв. А не, това друго. О, пазалищата. О, я, стрелни. Дага. Така, тук пошпане. Я е там. Аха. Опа, не е грешно копче. Добре. Така... Добре. Дева, не трябваше го взимам. Не мога скоча до там. Естествено. Може да отсежда там. Ууу, стигна го, браво. Ау, я си го ап. Той. Не знай, че това ще стане. А, така. Я, пускаме. Чай, че ма имах някаква специалност. Чекай. Ооо, няма и пирсиня. Оха! Айде бе, не думай. Не знам как ми взеха толкова много кръв. Алиоп. How'd you know that was there?
Adiós. Ok, я взял камок поделать. Тук мога го взял? Не. Естествено. Демет. Файн ден. This is a lot of bodies. А, не думай. Що е приятна обстановка тук. Oh yeah. Много здрав кратус. Tell me what you see. Well, they look like men, not giants. Correct. Be you seeking treasure. See the traps? Oh yeah. Lucky for us, they set them all off. Be grateful these stay dead. Поне за сега. Ще им после. Пуф. Бах ти ръките, човек. We made it across. А, да. Найс. Я им кома тук. Гими. Не. Чак нещо по-фенси. Светни. О, пъмо тук. О, найсо. Бой. Бой. I've seen this language before. Чай го нещо за това. На всеки случай. Ай, оп. И какво е това? Е, не че ми трябваш, но мерси. Я почти тук какво пише? Read it. Yes, sir. Oh, this is Durothrol, one of the four stags of the World Tree. Mm-hmm. He's supposed to watch the entrance to Jotunheim while the giants sleep. Are you still there? I do not know. Adiós.
Oh. Miss me, bitch. Oh, yo, yo, yo. My pain is not your concern. Ya te cago por palo todo. Ey, monstruo. Shit, pa' que ocupale. Unísimo. We are done here. Atka. Whew. Get the damage. Там, блядь. Може да трябва да ще направя още началото. Демет! Аз сигурно нещо ще получа тука и ще отворя тази врата. Демет, пак има кристал. Де ги взема тия кристали, бе, момче? Прави нещо със живота си. Я се успокой. Айде, али оп! И... Яу! Айде на две. Хо-хо-хо, как го заплавя? Where to now? The peak is still our goal. We find a way up. Yep. Mm-hmm. Кома нагоре. Кома нагоре не е пътя, но има и там нещо. Хм. Да видим първо това. Може да дойдем тук. Ева, там има нещо. Има точно съндък. Папа, къде е бил? Я. Ай, не дойдохме тук. Хайде нагоре. Highest peak in the realms. Think mom knew this was the giant's mountain? No, the request has been more complicated than she could have foreseen. Mm-hmm. It's a name, I think. Razzly. It means terror. Aha. Yep. What's that? Weird. There's a candle all tangled up with string and some sort of animal hide. Some kind of lantern? No wick, though. That is of no use to us. The Bifrost lights our way. Hmm. Hey, what do you think lit these torches? The dead don't need light. Eyes open. Check on it and sit there north. О, нещо там долу. Дядя, гръг. Гин, гин, гин. Hello! Stop that! Come on, that was just... Okay. Така... Дай отвърнем тази врата.
Whoa. What is all this? Hmm. Where are we? A mine. And if this claw reaches the summit, our goal is near. All right. How do we use it? Добре, мисля, прекъсна до тук. Надявам се ви е харесало това стримче, ще го пусна в YouTube повторението. Последваме в YouTube и в Twitch. До следващия път. Чао!